За мен дипломация и култура са неразривно свързани. Защо е толкова важна културата, особено в дипломацията? Защото от една страна, културата предава идентичност на всяка една нация. Културата е част от националната сигурност за всяка една страна. От друга страна обаче, точно културата е онова, което свързва всички нас. Културата е създаващата мостове между различните хора по света. Това е моментът отново за кой път да спомена и мотото на Европейския съюз, на който сме горди да бъдем членове, чието мото често забравяме. Единни в разнообразието. Културата е да приемем различните, да можем да работим, да живеем и да вървим напред заедно с тях. Когато можем това, тогава дипломацията ще бъде винаги успешна. Истината е, че без култура дипломацията винаги ще има проблеми. Истината е също така, че без дипломация нашата цивилизация няма да оцелее. Затова аз съм изключително щастлив днес всички ние да бъдем тук на тази тема за културната дипломация и Балканите, която аз намирам по някакъв начин за иронична, защото преди малко повече от 100 години Балканите са доказали, че дипломацията не е била най-голямата им сила. Нека да се сетим как е стартирала Първата световна война. Днес обаче сме различни. И може би точно днес можем от Балканите да започнем и да покажем на света силата на културната дипломация. И нека никога да не забравяме, че без значение колко е добър всеки един от нас, напред можем да продължим само заедно. Темата на конференцията не би могла да бъде по-актуална, особено на фона на влошения международен климат, на който сме свидетели и на въоръжените конфликти и човешки жертви, които са тъжната реалност недалеч от нашата граница. Сложният и все по-фрагментиран свят, в който живеем, културният обмен, човешкото общуване и контакти могат да са ключ към мир, толерантност и разбирателство. Културното многообразие и общуване в европейски и глобален план укрепват многостранното сътрудничество за утвърждаване на общо човешките ценности и блага. В противовес, разбира се, на конкуренцията и съперничеството, заплахите от дезинформация, фалшивата пропаганда и зловредните хибридни действия, икономическото неравенство и не на последно място климатичните промени. Културната дипломация често е определена и като меката сила в международното общуване, като инструмент, чрез който дори малките държави могат да изграждат своето собствено влияние и авторитет. Като български дипломати, ние сме убедени, че културната дипломация не е само ориентирана към представяне на нашето богато културно-историческо наследство. Тя е по-скоро изграждането на мостове към бъдещето, което може да се постигне чрез креативен диалог и сътрудничество, прилагане на нови иновативни форми и проекти, широко използване на средствата на дигитализацията и съвременните технологии. По отношение на подобряване на координацията ни като институции на национално ниво, в областта на българската културна дипломация бих искала да отбележа подписаното през декември 2023 година споразумение за сътрудничество между Министерство на външните работи и Министерство на културата, чиято основна цел е да обединим усилия за по-ефективна културна политика и присъствие на България зад граница. Държавен културен институт към министъра на външните работи вече има дългогодишен опит в реализирането на поредица от проекти, които освен че акцентират върху богатото ни културно наследство, популяризират модерното българско изкуство и култура и са неизменен партньор на българските дипломатически представителства по света, както и на чуждестранните ни мисии
тук. Националната галерия, като всички музеи, притежава голяма колекция на изкуство не само от България, но и от другите страни. Всяко колекциониране и всяко събиране, за разлика от другите дейности, е резултат от дипломация и преговори. Няма музей, който не би бил изграден от уменията на дипломатите, от възможностите на преговарящите и, разбира се, от представата, базисната представа за това, че света е много по-голям, отколкото една локация, в която се намираме. Много се радвам, че срещата, посветена на културната дипломация, е именно в музейна среда, в Националната галерия, защото, разбира се, музейната среда, особено днес, е тази територия на срещи между различни култури, които могат да бъдат и много древни, могат да бъдат и съвсем съвременни и актуални. Всичко това, което вие и ние правим днес, прекрасно би било, цитирайки думите на господин министъра на културата, да правим заедно. И прекрасно би било винаги да се сещаме, че това, което ние правим днес, влиза в историята и в бъдещето ще бъде разглеждано по един много особен начин, доста критичен.